Предаването се реализира със съдействието на Евротек, единствен авторизиран вносител на Шкода за България. През 2011 година Тодор Дунев продължи да защитава доброто име на българския дрифт в Европа. Той се отказа от участие в европейския дрифт шампионат King of Europe още след първия кръг в Сърбия и продължи да се състезава в някои от другите европейски дрифт серии. Кои точно и какви са плановете на отбора за 2012 година, ще научим лично от пилота Тодор Дунев и от ръководителя на Дунев Дрифт Тим Бончо Дунев. За 2011 година така преценихме отбора, че трябва да се съсредоточим върху направата на нов автомобил, който да вече да е доста по-сериозен като конски сили, като цяло, като параметри, като визия, като ефект от дрифта. Автомобил, който да може да произвежда колкото се може повече пушек, защото това се харесва на публиката. 2011-та започна с участване в първи кръг в Сърбия на шампионата King of Europe, който през 2010-та успяхме да спечелим. Състезанието мина нормално. За първи път беше на мокро, стигнахме четвърт финал. През лятото така участвах на Drift Day, който се организираше тук в на писта Калояново. Чисто за поддържане на форма, изчистване на техника, на каране, всякакви такива неща. През септември взехме участие в JDM All Stars, това е официалната английска серия, така най-сериозният шампионат за общо взето за Европа за момента. Състезанието беше на паркинга на известния стадион Уембли. Имаше около 30-36 автомобила. Сериозна конкуренция, дори шампиона на щатите в D1. Официалната дрифт серия и може би най-силен шампион в света в момента също взе участие, да, Йошихара. Той е от японски произход, състезава се също с Nissan Silvia S14 с V-образен, ако мисля, че така американско изпълнение на Chevrolet двигател. Интересно състезание, всичко мина нормално, на квалификацията 9-ти. Така добро постижение, като си имаме предвид, че общо взето така интересното, което ми направи впечатление, беше, че нямаше BMW-та. Единствено автомобил от Латвия и от латвийския шампион участваше с BMW 30. Абсолютно всички коли бяха равностойни на нашата като поведение, като стил на езда. И това усложни, така да се каже, представянето ни. Но пък в неделя на нощното, това беше нощно състезание, така добър шанс, добър късмет, така добри двубои ми се паднаха, сериозни опоненти, разбира се, но си имах своя късмет и достигнах до четвъртото място. Така изненадващо, общо взето, не сме очаквали да постигнем такъв успех, но пък това беше една сериозна заявка за следващата година. Наистина да постигнем нещо повече в наистина вече професионалния дрифт. След Англия веднага последва участие в Германия. Отново така силен шампионат IDS, това е официалната немска серия, където участват изцяло на писти като Нюрбургринг, Хокенхайм, Лозесринг. Това ми беше мечта още от 2001-2002 година да се завърна по тези трасета. Това е началото на моята кариера, все пак и тези места не мога да ги забравя и изпитвам, те са за мен с една така сантиментално значение за мен тези писти.
и наистина съм много благодарен, че на баща ми основно, на спонсорите, приятелите, които помогнаха през този сезон и взехме участие на Нюрбургринг. Това е последния кръг от шампионата на IDS, International Drift Series за Германия, където те го обединиха с един официален европейски финал, така да се каже, за региона. Взеха участие от пилоти от Дания, Холандия, Франция, Швейцария, Австрия, дори от Англия имаше автомобили. Интересното е, че шампионата първо место го печели германец, второ и трето са швейцарци, което ме навежда мисълта, че е сериозна конкуренция към чуждестранно участие отново в този шампионат. Пистата естествено емблематична за моторните спорта в цял свят на Нюрбургринг. Трасето е в долната част, те наречен завой Михел Шумахерес. Това е много бърз завой, първия ляв, който в Киски е със скорост от порядък на 140-150 км в час, което наистина това вече беше, може да се каже, сериозен дрифт. В състезанието взехме 8 позиция на квалификациите и съответно четвърти отново на самото състезание. Имал шанс, тъй като на полуфинала състезателя, който спечели Штегеман, така беше видимо по-бавен от нашия автомобил и се достигна до един контакт, който практически щупи нашата кормилна щанга, която е част от кормилната уредба на автомобила и съответно той стана без управление и затова не можах да взема участие в така борбата за трето място. Останах извън трасето, съответно и четвърто място, което пак е сериозен успех. Последното състезание, което взехме участие през този сезон, беше в Румъния през октомври. Края на октомври, така изненадващо, доста сериозна организация от към общото като цяло, тъй като състезанието се проведе буквално пред парламента на Букурещ. Просто изключително силно състезание от към състезатели. Бяха поканали 8-9 полски дрифтъри. Те изключително много дигнаха нивото на дрифт, като цяло специално в моите представи за дрифт какво е. Изключително силни автомобили, безапелационна езда, зверски брутални. Така, доста силно впечатление ми направиха. И като отбор, така доста задружни, сплотени и помагаха си през цялото време. Имаха така проблеми, един-два автомобила, така имаха сериозни проблеми. Всички заедно поемаха нещата. Много приятно впечатление. Отделно имаше 5-6 автомобила от Англия. Румънско присъствие много силно отново. Така 35-6 автомобила взеха участие. Интересно на това състезание беше, че нямаше от квалификациите топ 32, това е първите 32 влизат в състезанието в двубоите, първите 16 взеха участие. Това до някаква степен много дигна нивото на финалите, тъй като от 30-35 топа състезатели и автомобили се излъчиха само 16. Успяхме да вземем 10-та позиция, което добре е като за възможностите, които имахме. Впоследствие в състезанието, то беше вечерно отново. Добър двубой с унгарски състезател и след това последва отпадане на четвърт финал, отпада от трева, той е полския шампион. Общо взето равностоен двубой, така да се каже, но съдите прецениха, че нали, общо взето той наистина беше и по-бърз. Но пък успяхме да видим на какво трябва да наблегнем за другия сезон, за следващата година. И работиме през цялото време и в момента работиме върху нов автомобил, който се надявам да вече да има много-много по-добри качества и да е абсолютно конкурентен на останалите. След състезанието в Румъния така се поинтересувах откъде така
са силно развити поляците, тъй като до сега се бяха блъскал с тях. Стана ми ясно, че така и разбрах, че те имат както пистов шампионат по дрифт, така и шампионат на планинско по дрифт, което фактически обяснява нещата и защо така са толкова силни и напред с материала като цяло, като техника са много добре развити. Планинският дрифт изисква така сериозна, солидна запас от мощност и съответно така доста сериозно подготвени автомобили, сигурни и здрави, добре надежни и също и най-вече от към безопасност. Това е интересно като факти, които мога да кажа за поляците. Финалите по тъмно, общо взето идеята им е да така да палят повече публиката. Ефектът от едно нощно състезание наистина е по-голям. От към, нали, гледане от страни с зрителите, така много по-интересно, има повече пушек, има от пушек с съответно светлините, с прожектори, с осветлението на автомобилите, така се получава една добра приятна атмосфера, която наистина за самата публика е много-много по-добре. От към пилоти със сигурност от моя гледна точка едно такова състезание е много по-натоварващо, тъй като в зависимост от това колко е силен опонент и колко пушек произвежда неговия автомобил, съответно се затруднява и самата видимост, когато си втори автомобил. Буквално караш в мъгла и от собствените ти, от твоите фарове влизаш така, се самозаслепяваш, така да се каже. Което това е неприятното при нощната езда. Но такива са условията и те са еднакви за всички. Естествено, оттам идва и още така едно условие да имаш един силен автомобил, който да произвежда така повече пушек, за да може да по възможност максимално да заслепяваш, така да се каже, за втори автомобил. Това беше идеята и на тази 2011-та, да прецениме кой шампионат е по-удачен, кой е по-силен. Ние сме отбор, който винаги сме се стремяли да участваме на там, където конкуренцията е максимално голяма и максимално силна. Значи всеки в България, обществото, който се занимава вече с това нещо и който е запален по този спорт, ще попита, бе, защо Дунев не участва в България. Аз веднага мога да отговоря на този въпрос точно с това нещо. Значи в чужбина за мен винаги е било най-високата летва, това стъпало, което винаги съм искал да извървя, нали, да го изкача, тъй като по този начин се чувствам по съвсем различен начин, тъй като аз съм състезавал и в България преди. На писта, чувство, което изживяваш, когато спечелиш едно състезание в една сериозна конкуренция в така сред пилоти, които са се доказали в дадения спорт и съответно и дори качествата на автомобила ти не може да се сравняват на тези на останалите. Чувството е просто неописуемо. Затова участвам в чужбина и това е единствената причина, поради която не карам в България. Тъй като за мен в България първо дрифта за сега е на едно ниско ниво, няма какво да се лъжиме. Естествено, момчета дават всичко от себе си. Те са, при нас спорта винаги е бил, хората заделят личните средства от прехраната на семейството, за да участват на писта. Но при нас целите винаги са били много-много по-високо и не мисля, че по някакъв начин ощетяваме българския дрифт, напротив. С нашия трибагерен, който постоянно се вее на тавана на колата, с това, че с нашите класиране, нали, с нашата работа, показваме, че ние от България, независимо че сме от България, работим професионално. По нищо нашия автомобил не отстъпва по качество на изработка, става въпрос, как е направен той, как е произведен. По нищо не отстъпва на сериозните автомобили дори от Англия и от Германия. Това е похвално за всички, по принцип, като за всички дрифтери и за цялата дрифтърска общност в България като цяло.
През 2012 година смятаме да вземем участие в немския шампионат ИДС. Евентуално при добра финансова подкрепа от спонсорите и рекламодателите ще се опитаме да направим и няколко състезания в Англия, тъй като това задължително сварява часовника. Тая игра има нужда да, така да се съсредоточаваш постоянно с силни противници, за да може и ти да съответно да израстваш и като пилот, и като техника. Имало идея за съвместна работа с съвместно участие на нашия отбор с друг състезател от България. Всичко е финанси, т.е. ние сме склонни да помогнем на който да е състезател, да дойде с нас да, така да види как стоят нещата, да, така да помогнем в тази игра. Така че се направи едно-две състезания, няма никакъв проблем за това нещо, всичко опира до финанси това. Бончо Дунев е дългогодишен автомобилен рали състезател и инженер по двигатели с вътрешно горене. Той сам прави голяма част от подобренията в автомобилите на отбора. От него ще разберем какъв ще е новият автомобил на Дунев Drift Team за 2012 година. Хубавото в Drift Sport е, че не съществуват никакви догми по отношение на техническите изисквания. Единствено, което по изискванията на американските серии INSA и по FIA в европейски и световен мащаб се спазват стриктно изискванията за безопасност. Седалки, roll cage, пожарогасителна система автоматична, специално облекло на пилота, това са абсолютно задължителните специални резервуари. Това са неща, без които не може да се стартира. Оттам нататък всичко е плод на творческата работа на отделните отбори и не случайно на всяко състезание виждаме една нова родена идея, която се възприема, която се повтаря или да кажем, която ако не е успешна се отхвърля, както имаше случаи с компоноването на автомобила, имаше правилник, който разрешаваше вкарването с оглед натоварването на задният нос, преместването на двигателя вътре в купето. Това искам да кажа, че първоначално аз също започнах в тази посока. Този двигател, с който разполагаме, който има базова мощност 672 конски сили по динотест, половината от двигателя, т.е. трите силиндъра, бяха вътре в специална камера, вътре при пилота в купето. И най-неочаквано в началото на годината, 2011-та, дойде промяна в регламента, който в Америка първо беше прият, след това в Япония, след това в Европа също се наложи, при което се наложи един автомобил, който тотално е разрязан във вътрешността и всички тези части от купето се отстранени, отново да бъдат събрани, така че двигателът да бъде само в моторното отделение. Това много забави подготовката при нас, но бих искал да кажа, че амбицията е много силна. Ние се готвим и бих казал всички приятели на Тошко и почитатели да чакат много сериозни изненади, които в положителен смисъл той ще донесе за България.